първия момент се влюбих в теб, от първия момент те пожелах. Разбрах, че ти си моята съдба, от Бог за мен създадена. Ще бъда с тебе в добро и зло, ще плачем, ще се смеем заедно и няма аз да те предам. Света в ръцете ти ще дам и на сватбеният ни ден с бяла рокля ти пред мен, сватбен бус танцувай с мен. Най-щастливият ми ден, най-красивият момент, сватбен бус танцувай с мен. Ако един ден се умориш и не знаеш как да продължиш, ела на рамото ми поплачи, аз ще целувам твоите очи, когато дойдат в живота хубавите дни. Да си бездомни, стряха за души бездомни. Любовта е дар от Бога. Тя е тръпка и тревога. Тя е сладката награда за всеки, който я чака. Точно тази любов днес ни е събрала тук. Искам да ви приветствам с добре дошли на сватбената церемония по случая сключването на граждански брак на две влюбени сърца, на Нанси и Веселин. Моля за вашите аплодисменти, нека да ги приветствам. Браво! Здравейте! Ето тук всички да не стат калка. Вие може да застанете. Така трябваше направо. Скъпи младоженци, изявили сте желание да стъпите в граждански брак. И за да се случи това, трябва устно пред мен, като длъжност на лице по граждански състояние, пред всички ваши роднини, гости и приятели, устно да изявите вашето желание. За това ще ви попитам. И първо ще попитам госпожица Нанси Асенова Радославова. Вие съгласни ли сте да стъпите в граждански брак с Венцислав, с Веселин, извинявам се, с Веселин Венциславов Андреев? Да. Браво! Обещавате да му бъдете вярна спътница и добра приятелка. Обещавам. Браво! Амин! А сега Веселин Венциславов Андреев. Вие съгласен ли сте да стъпите в граждански брак с Нанси Асенова Радославова? Да! Браво! Приемате ли за ваша съпруга? Да! Ще бъдете ли нейна достойна опора, Винаги! верен спътник Винаги! и другар в живота? Да! Амин! Браво! Вие свидетели, съгласни ли сте с тяхното потвърждение? Да. Да, съгласен съм. Браво! Не ни остава да ви поканим да подпишете актовата книга. Първо дамата. С немския си подпис. Живеска, какво прави? Браво е! Подписвам. Няма да вали, не бой се. Ще върви полуда. Да. Кой ще бега от тук да изда? Подпис на мъжа. То. Той събира. Найде комата.
Браво на кумата ни! Аз? Аз трябва да клекнам. Не, камерата да не. Камерата трябва да се изправи. Давай! Браво, браво на децата. Да. Айде, печата, слагай, Печата сложи. ударили се, край, няма назад. Плескайте, бе. Обявявам бракът между Наси Радославова и Веселин Андрей за сключен. Браво! След брака съпругата ще носи фамилно име Андрей. Браво! Господин и госпожа Бог да ги Андрей. благослови. Браво, живи и здрави! Вижте, по стара българска така. традиция документите се предават на жената като пазителка на семейният образ. Винаги е така. Я да сега с нас. Това предполагаме на нас. Кой се дава Давай, Слагай го. Аба, към жената, Малък има толкова. жена към мъжа. бабо ти слага на веси. И не можаваме на Вижте се пръстените. Линията няма Браво! така, не трябва да има край. Вашият стремеж един към друг. Браво. Нека, ако мога да помоля да асистира, какво ни остава? Да подкрепим това семейно щастие с първата глътка вино. Ама нека го. Не, ще е комата към комата. Във вашият семейен живот ще имате поводи за много на здравето. Но нека тази да бъде първата и да е най-специалната от всички. Браво. И най-сладката. Алелуя! Беше ли сладките си? Последните бяха за тях, нали? Да. Малко Какво си бърках, пъти? бе. Нищо. Си приема. Да, няма проблем. Това са... Това бяха си. Бъркваме се, нормално. Венцислава, къде си, Венцислава? Дай ми. Може да се смените. На здраве всички. Ами на здраве. Браво, живи и здрави! Браво! Айде, next! Раз, два, три! Браво! Браво на кумата! Как е ви? Горчиво! Живо! Горчиво! Браво! Горчиво трябва да покажа. Леко да ни кажеш. Горчиво! Браво! Да купувате! Айде, кой ще са? Има всякакви моменти. Има сладки, горчиви. Нека. Те ще ги в момента, ама горе отгоре, Това, малък. за да е сладък и дълъг семейния живот. Нека да отчитаме нашите асистира и да ги захрани с първата капка на тази хубавата. А любовта ви, нека да е гореща, като за работа, в която е изпечена пишка. Бързо се излагай. Ама върна. Браво на Мария, браво! Ами кума? Ами на кума? О, той е ял! Ай, забелял съм се наел. Кума ял! Като малки. Като малки. Айде и кума да даде на кумата.
Мравените гледат. Баба, донеси ли малко линкома? Аз ви пожелавам изключително Аз я отвътре с линките. много успехи. Пожелавам ви брак с много деца. Амин! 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 И всичко най-хубаво и нека живота ви да премине в лъжката века на децата. Амин! Браво! Изключително много такова. Някой баба ще почерпи всички гости да Да, баба ще почерпи всички. Бабата! Чакай, така да не снимат. Я, как се снимаме? Така се снимаме. Обърни се, че не е да снимал. Ти ще обърна. А, да се снимаме, елате да се снимаме. Айде снимайте си. Нищо няма нищо. Ни падаме бактерия.